Има някакво подобрение от самия препарат, ама може би не знам. Също би го постигнал. Пробвал съм им с паста за зъби и мокра кърпичка. Търкам го няколко минути, абразивно, че сега пак е. Цвета наистина малко, където е поизпекано. Наистина пишеше опътено, че ако има нужда, първо се минава с шкурка, водна шкурка 3000, чиства се, после се минава с препарата, измия се и после не трябва да се мие. 2 дена мисля, че беше. Има някакъв ефект, ама с паста за зъби за 2-3 лева, може би ще има същия ефект. А препарата е 1,6 и нещо. Се взех 2. Не знам. Времето ще покажа, ако издържи малко повече, не пожълтя. Ако наистина има някакъв ефект, някаква вакса или нещо горе. Въпреки че се струва, че се отмива. Ще напиша в коментарите. Довиждане, лек ден.